Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Добър ден, Никола Кереков, mm. и на теб ти си в студиото днес. Здравей, Петко, много ми е драго да <същ> те видя. И на мен. Така го казах ти си в студиото днес, сякаш <същ> вчера със сигурност не си бил. Не си много, много хроматичен, между другото с известно разочарование го отбелязвам. Е. Да. Еми, хората ти се радват явно на, Ема, на блоските и тениските е ми, Никола. Ще направя нещо по въпроса за следващия път. А, така, да, защото аз креативност няма да проявя в това отношение, докато ти майче винаги се е проявявала. Аз един път не съм те видял в черната тениска. Не е било супер съзнателно, но да. Ми, да, то отвътре ти идва. Не. Откъде извира Никола, някъде отвътре извира. Някъде отвътре извира. Някъде... Да. От... Добре, как се чувстваш, приятел? Ми, добре съм. Четири дни след изборите, всичко е наред. Бива, да. Все още Бива. се чуват отзвуците така политическите от а, това, което се случи тогава да. и това, което предстои всъщност на втория тур. Да, тук няма да търсим научно обяснение на, на тия новини. Не, а, не, а, ще аз само за, сам за контекст, нали като председател на, на секционна избирателна комисия, трябва да кажа, че процесът е за малко ще да кажа интересен, далеч не е толкова интересен, доста е протяжен, но пък е доста, доста отговорен, Никола. Mm -hmm. И беше едно от по-интересните неща, всъщност. Аз съм много горд с, с теб, защото аз си спомням, като приключи с цялата драма, специално те бях питал дали сте допуснали грешки в mm -hmm. протоколите, както всъщност такива имаше в 95% от ново yep. протоколите и но бях горд, че не сте сгрешили oh, нещо. О, и аз бях горд, Никола, тъй като сметката далеч не е проста, между другото, da. хората си мислят, че... А... Нали, бе, как може да има толкова грешки? Тия хора малумни ли са? Не са ли? А, нали, как може да има такива идиоти там и така нататък? Но както си говорихме с тебе преди началото на подкаста, а, всъщност системата е направена така, че действително да е почти неизбежно ти да не допуснеш греш, грешка, имайки предвид, че си бил там 15 часа, да. след това броиш още 3 часа. Хората в общия случай са много уморени, когато това е в комбинация с това, че ни им пука или не са особено дисциплинирани и искат просто да се махнат по-бързо, често пъти от глупост се пускат а, такива неща. А, аз от доста време не съм проявявал идеализъм а, Никола. Всъщност, чакай малко. Аз работя без пари за рацио, така че мисля, че постоянно проявявам идеализъм. А, но да, що се Ей, отнася пай... до... е истинския идеализъм, когато даже не го разбираш. Абсолютно, да. Но, а, що се отнася до демократичния процес Никола, имаше едно много такова топло и приятно усещане, че бях част от, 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 от така, опитани да, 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 да сътворим и съхраним демокрация. А, не знам какво се опитам да кажа с цялата тая работа, но предполагам, че призовавам хората да, да, да се пробват и наистина да участват в това доколкото могат, а, тъй като е, бога ми, необходимо, няма хора, хора. Mm -hmm. Няма хора, бе хора. В смисъл, за да работи тази демокрация, а, няма как а, това да стане и без ваше участие. А, последен шаут аут, между другото, към хората, които бяха от а, столична община, които организираха накрая преборяването. Аз ти показах снимки. А, показах ли ви снимки? Май не ви показах снимки. Имаше две снимки, ми показата. Абе там, Рен Армеец, да, общо взето, където е преборяването, където се случва и всички тия неща. Аз останах изключително впечатлен от добре смазаната машина. Може би, противно на повечето коментари, хората, вероятно, се склонни пак заради умора и всичко друго да, да тук пак нищо не работи, пак седяхме до 9 сутринта и така нататък. То седи от 9 сутринта, защото няма как да е друго яче. Имах предвид нали, количество хора и неща, които трябва да се свършат, но пък толкова приятни, млади, усмихнати същества, които всеки един да ти каже добър вечер, имате ли нужда от нещо. Аз на едно място не бях виждал. Само на Рациофорум Форум са такива пичове, разбира, нашите доброволци. А, наистина беше много, много освежаващо и приятно да, Еми... да видиш това. Супер, супер. Това е, да. може би, един от малкото такива позитивни коментари. Товечка, да. Интересно как се разминават. не само позитивни неща, Ви Никола. Е, позитивни какъвто е... ще е и този е подкаст Никола. Сега, аз като погледнах новините, които ни предстоят, ще се фокусираме предимно върху медицина. Да, и да. то върху един конкретен аспект на медицината yeah. И това са гръбначно-мозъчните травми. Много положително е то не е положително, ако трябва да го разгледаме обективно, но в крайна сметка на немалко хора им се налага, а често тези травми обричат страдащите от тях на такова дълго, дългогодишно, понякога и хронично страдание, което продължава до края на живота. Mm. Някои от тях остават парализирани, други имат хронични болки или неспособности да извършват някакви движения, но това при всички случаи е проблем. Да. Чудя се, каква ли е реалната степен, степен, на инвалидност? Може би не се изразявам правилно, но доколкото знам в България са страшно много хора. Мисля, че 20% са по отелк. Сега тук нашите слушатели моля да ни коригират в коментарите. Сигурно, не със сигурност, но всички са с такива травми от хората, естествено, които са с е. Естествено, да. Но да. тук говорим за много тежка травматология, както казват. Да. И така, че е много важно да имаме фокус върху, а, върху тези неща. И виждам, Николай, че има някакви интересни пробиви. Да, върху, да има, има, има развитие на тема, която Практически в продължение на хиляди години е била, как да кажа, как случило ти се. Не, не, случило ти се и какво такова. В смисъл, mm. по никакъв начин хората не могат да, да бъдат облегчени съществено от ефектите на подобно нещо. В смисъл, може да им бъдат давани различни лекарства, които облегчават страданията им, намаляват интензитета на симптомите, но в крайна сметка възстановяването на загубени функции е нещо, което е доста, доста трудно. И всъщност ето и е първата новина, която идва от Швейцария. Та там швейцарски учени наскоро демонстрираха, че използването на определени химични сигнали може да всъщност тези химични сигнали могат да направляват регенерирането на нервни пътища, които са прекъснати при такива травми на гръбначния стълб. Да направляваш регенерирането. Точно така. Това ага. е един малко известен факт, че всъщност нервите, включително и гръбначно-мозъчните нерви, те могат да регенерират. Имат някаква ограничена способност да се възстановяват, дори след тежка гръбначна травма, но много често го правят те... хаотично не успяват да си завършат процеса, не успяват да стигнат до място, където трябва да се свържат. Представи си като едно кабелче, което си търси купунга, в който да влезе, но така и не успява да си го открие. А само за да, за да задълбаем малко повече нервите, като се регенерират, те се регенерират на барат, сега ще кажа някаква грандиозна глупост, вероятно. А, стволови клетки ли са това? Какво? Как нервните... Това Тък е новите. Не... Е, ху, супер супер готин въпрос. Да, защото задаваш, се чуди, ако, ако то дава грешка при регенерация. Как, какво значи нерви? Да. На първо време. Защото ние сме свикнали основно да го използваме като късаш ми нервите. Но всъщност нервите по същество а, представляват а, синапсите на неврони, които се намират в гръбначния стълб. Основно ка, условно казано. Или такива, които се намират в главния мозък. А синапса, то е а, химическа връзка. Той не... Химическа връзка между неврони да. а, а, е. Точно значи правилно ме поправяш синапса, е химическа връзка между неврони, а това, което прораства, това, което са нервите, всъщност са гигантските дълги израстъци на невроните, които се наричат аксони. Аксоните, да. И okay. когато се случи нещо, някаква травма, при която да кажем имаш щупване на кост. При която остро парче от коста директно прерязва или прекъсва някакъв нерв, в случая нали, е, прекъсва mm -hmm. аксона, остатъка от аксона той не изгнива, дето mm -hmm. се казва, а той може, има способност да регенерира, може да расте и да отива в някаква посока. С, в опита си на тялото да регенерира, да възстанови тази функция. Хм. Да. Сега... А, тук, извиняю, Никола, Пред, преди да преминам към новината се сетих, понеже погледнах в ляво, М -м -м. А, от себе си, тук в нашата библиотека, всъщност има е много готина книга по темата. Uh, нашия приятел Матикоп The Idea of the Brain. Жоро, не знам дали мога да зумнеш. Uh, ако някой иска малко повече детайли, всъщност, за това, което говорихме, защото тук си говорим за А и Б на, uh, на нервната система и на мозъка. Приемайте, че работа. всички ги го разбират това, нали? Да, да, смисъл да не изхождаме да не с презумцията, но ако искате да разберете новината, която следва, трябва да прочетете. Ето е тази книга, която може да си купите от нашия магазин. Mm. Матикоп е фанта. Можем ли? Не можем, но въпросът е, че току-що едни 200 човека дадаха енд на този подкаст. Ако искате да разберете новината, трябва да прочетете тази туха. Не е необходимо, не. тъй като Никола ще ви синтезира всичко. Ако искате да разберете повече за нервната, ще я прочетете. Иначе новината никого, да. ще си я довършим, така че надявам се да се опитате и да, ме, да разберете какво точно са открили тези швейцарски учени. Та, Малко статистика. Оказва се, че а, всяка година около Половин милион души се парализират заради гръбначно-мозъчни травми по света. Половин милион души остават с трайни или частични инвалиди вследствие на такава травма. А, за разлика от пораженията в други части и други нерви и с тялото, тези в гръбнака не могат спонтанно да се регенерират. Основната причина за това е, че на мястото, където се случила травмата и където имаш прекъсване на въпросния нерв, се образува след време плътна съединителна тъкан, подобна на тази, която се образуват на местата, където сме се порязали. Значи се образуват белези а -а -а. и такива. Такава, те се образуват от така наречената зърниста или грануларна съединителна тъкан, която израства и запълва пространството за да затвори раната. Нещо подобно се случва и в гръбначния стълб. И тази плътна за пошалка от съединителна тъкан пречи на регенериращите нерви. В случая, нали, както си говорихме, става дума за аксоните на невроните, да преминат. Буквално, те се удрят там като в стена. А, та, втората важна причина е, че тези нерви в процеса си на регенерация, те растат в някаква посока, но не знаят в каква посока точно да растат, за да заобиколят травмата и да се свържат с техните събрати от татък, от другата страна и да се възстанови а, информационното трасе. Значи тук борбата, извинявай, не е да се премахне тази съединителна тъкън, а да се заобиколи. Или да се прекара по някакъв начин през, през нея. нея да, но да. трябва да се случи това нещо, иначе няма mm -hmm. как да се да се възстанови трасето. Сега учените са открили как да решат проблема, като са използвали интересни сигнални молекули, които те са установили, че действат като насочващ маяк. И те буквално могат да привличат регенериращия нерв да расте в определена посока и да се свърже с правилните места. Сега за целта те са използвали специален модел с мишки, при които е индуцирана градначна травма и Вследствие на прилагането на този експериментален подход, всички парализирани мишки, които са били използвани в експеримента, са проходили. Което е доста-доста впечатляващо. А, иначе те са използвали познанията ни за развитието на нервната система при ембриона. Когато а, много сигнални молекули насочват растящите нерви на развиващия се организъм да преминат по правилните трасета, за да окабелят по правилен начин бъдещият организъм. Сега сигнала се опикновено, нервният нервния сигнал се движи от мозъка по гръбначния стъп и стига до своя адресат, някакъв крайник или някакъв друг мускул или нещо такова, ако говорим за такъв механичен сигнал. А, обаче, когато имаш такъв блокаж от тъкън тъкан или когато просто трасето е прекъснато заради въпросната травма, сигнала не може да стигне и затова хората страдат от парализи следствие на такива травми. А, сега, първо това, което са опитали хората, е това, което и ти самия каза. Логичното, да се опитат да прекарат нервите, да минат през съединителната тъкан и всъщност те са успели да го направят това нещо. Обаче не е имало никакъв ефект върху парализираните животни. Те са си останали парализирани. И съответно те си задали въпроса какво още можем да направим. И извършили са много сложни генетични анализи, докато установят наличието на въпросните сигнални молекули, тези маяци, за които казахме, и те са решили да ги поставят изкуствено на места, които по принцип тя ги няма. Места обаче, които могат целенасочено да насочат Растежа на въпросните нерви в правилната посока. И точно това е което те са направили. Представи си го като знаците за отклонение на магистралата, когато много преди дадена отбивка започват серия от знаци с стрелка, които ти посочват къде предстои ти да се отбиеш, да завиеш в съседната нали, а, в съседното платно по време на някакъв ремонт, за да може да го заобиколиш. По подобен начин се слагат сигнали, като трохичките на Хензер и Гретел си представи, за да може а, нерва в процеси си на регенерация да ги следва. А тези маяци са взети от ембриони? Не, те са синтетично. Не, ще стигнем и до там. Те, а, не. те са си от самите хора. Извинявай, ще, ще разбереш в последствие. А, но, нали, големият ефект от това цялото нещо е, че нер... въпросните нервни пътища са успели да бъдат напълно възстановени, така че животните да проходят изцяло като нормални мишки. А, за целта се използва и генна терапия. Това е интересно. С помощта на вируси. И всъщност те. Много насочено са заразили с вируси определени клетки в гръбначния стълб, които да служат за такова чисто географско насочване на къде да растат mm -hmm. нервите, и точно тези клетки те са ги заразили с вирус. Който какво прави? Той задейства експресията на един конкретен ген. Този ген продуцира въпросната сигнална молекула. Това хм. кара тези клетки изведнъж да произвеждат много високо количество от а, този, тази сигнална молекула, което пък помага да се насочи нерва в подходящата посока. И сега, а, някой. Нали, логичният въпрос обаче е, че по гръбначния ни стълб се движат множество различни нерви. Това е жестока. Жесток редукционизъм, ако ние смятаме, че ако просто възстановим някакво трасе, което, по което се предават информацията към крайниците за механични движения, за двигателна активност, ние ще възстановим изцяло функцията на тялото нататък. Защото всъщност имаш много различни други нерви, които носят друга информация. Имаш сетивни имаш а, нервни трасета, по които се предава сетивната информация. Имаш такива, по които се подават а, командите от мозъка. Движи се, прави еди какво си. Имаш трети, по които се движат сигналите за болка. Те се обслужват специфични нервни пътища и така нататък. И сега, как разбират тия трасета, кое с кое да се свърже? А и... не примерно ти, като си подадеш сигнала да се движи лявата ръка, дясната ръка да почне да прави съвсем различно движение от това, което се иска. И това е страхотен въпрос и е ужасно трудно да се даде някакъв сериозен отговор от страна на науката в момента смисъл възстановяването на такива нерви, ние не сме не е изцяло по силите на съвременната, изключително напреднала неврохирургия. Същност това е ужасно, ужасно трудно. Но това, което учените са установили, е, че всеки отделен нерв явно знае чудесно къде да се свърже сам. И единственото, което ние трябва да направим, е да ги доближим достатъчно близко едни до други и те ще се окабелят сами. Значи, представи си го това, мога да направя аналога с един компютър, на който всички периферни устройства, всичката мултимедиа му е извадена, нали, кабела за захранване му е изваден, мишка, клавиатура, всички такива неща, които свързвате към компютъра си, са й му извадени. И сега си представете, вие всички тия неща искате да ги свържете към компютъра, обаче не разбирате кое къде влиза. И затова просто хвърляте кабелите отзад и за се чик чик, чик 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 И всичко се намества. И всичко се намества. И USB слота от първия път. От първия път. Няма въртене, въртене. напред-назад от трети, четвърти. Това е изумително. в <към> смисъл, това е ясна демонстрация колко по съвършен е природата, от всичко съвършено, от всичко невероятно, което ние сме успели да сътвориме чисто технологично и колко още имаме да учим. Ще ударим земята. Но въпрос, при всички случаи този метод ще бъде безкрайно полезен за хора, които иначе преди това никакви други шансове не са им давани. А, не е ясно, разбира се, дали подобен метод, все пак методът е тестван само върху, върху мишки, дали ще работи по същия начин. Както и а, при тях ще работи и при хора, а, те първо ще се провеждат по-задълбочени тестове, но резултатите, които са получили учените при мишки, са изключително обнадеждаващи. Защото възстановяването, което са наблюдавали при мишките, при които предварително е нарушена структурата на гръбнака, нали, те са били абсолютно парализирани, и, и след това им е била приложена тази методика. А, това, което учените са наблюдавали, че възстановяването отнема няколко седмици и то е един. Прогресивен процес, при който те първо започват леко да мърдат някой от крайниците си и постепенно, прогресивно възстановяват изцяло контрола върху, да. а, върху всичко, което е и много близко до естествения процес, който очакваме да се случи. Процесът на възстановяване на всичко отнема време. И просто в случая някакси учените са намерили правилната формула да задействат един такъв стар, естествен процес, който природата си е имала. Тук си спомням репликата на Спас Киримов от едно от последните ни така живи, живи събития, в което той каза, че се старае да прави технология, която да е неразличима от природата. А, е, и, това е... много е, ми харесва е, като философия, из, като подход. И, истински, как да го кажем, то не е просто вдъхновяващо, това е много амбициозно. Точно така. И е много изключително, изключително трудно. А, също другото, за което се сетиха сега, като каза за мишките... А, или, няма какво да се лъжим. Там работата е доста, доста, доста неприятна. Вероятно, повечето учени, които се сблъскват с а, необходимостта ти да прекършиш гръбнака, макар и деликатно хирургически, на едно малко живо същество. Подопойка със сигурност. Подопойка със сигурност. Да, то си има, има си процедури за тази за работа, нали се намалява страданието. А, но съвсем наскоро се запознах с, с един човек, който е работил в Станфорд в такава лаборатория. А -а. И. А, той разказа, че се е отказал от научно-изследователска работа в, нали, в биологичните науки, именно поради това. Каза, иска се... Сега извинявам се тук за да тъпата реплика, здрав гръбнак <съкък> <съкък> за, за, за тая работа и че нали, хората не нали си представят, че това се прави лекомислено от учените, че те нали, тотално не изпитват абсолютно никаква емпатия. Никой, към никой, никой не го натоварва това нещо. Да, че никой не го натоварва. Може би се забавлява. Няма, да, няма такива хора. Там на всички им е гадно. Той специално е работил по... Ам... Биология на очите, ако не се лъжа, на протези, да, зрение. И той това разказваше как нали, в един момент се е стигнало до експерименти върху примати. Uh -huh. И казва, нали, аз този примат го отглеждам от година и половина и накрая трябва да направя операция на. На окото на това същество и дали съответно го гледам през, през апарата и му виждам окото, как той сиди и ме гледа. Той ми е приятел. Mm -hmm. нали? И това обясняваше, нали, че е изключително трудно се прави а, такъв вид наука, но той нито за секунда, разказвайки ми всичко това, не подложи на съмнение необходимостта това да се случва. А, че в момента просто няма альтернатива. Бога ми, дай Боже, някой ден да има альтернатива. Ние си говорихме за, правили сме такива епизоди за примерно гъта на чип, нали? смисъл за, за тези чипчета, които да имитират mm -hmm. органи, за да намерим нали, нови, по-етични и по-щадящи методи за Нали, да извършваме подобни изследвания, но в момента те са крайно, крайно, крайно необходими. Адресира го, тъй като на мен тази скоба ми се отвори в момента, в който говореше за бишките За модел и съм убеден, с че при някои хора им се... гръбнак, да. Точно така. И съм убеден, че някои хора им е повдигнало това нещо като въпрос и са повдигнали вежда. Да. А, да, доста, доста е тегаво и на всички ме кофти, че трябва да го правят, но е абсолютно необходимо, от друга, ако от друга страна... деца да проходят. Да, представяш ли си в как са реагирали учените, когато са видяли тези мишки да ходят? Да. Писал, да, да. И, че... да и да си представим едно детенце на 6 години, което, което прохожда. И да си помислим дали не си струва. тежка катастрофа, например. Точно така. Говорейки си за катастрофи, Никола, е един от е, по-важните въпроси, когато ние се сблъскаме, чакай, че аз докато тръгвам да говоря и почвам да си мисля по друга тангента, е, спомних се една крилата реплика на, на Стивен Кинг за това, защо той пише. Хорари и, и страшни книги и той беше обяснен... и, и, и той той каза, че иска да а, събуди онова онази естествена склонност на хората да поглеждат към това, към което не искат да поглеждат, нали той точно като пример даде, че а, всеки намалява, когато минава покрай катастрофа и да. И... <какъл> И иска да види какво става. Това е нещо, което той, той искал да събуди. На всички ни се е случвало, естествено. Не дай Боже, всъщност да ни се, да ни се, да ни се случва, но. Uh, големия въпрос, който аз винаги сме си задавал е мога ли адекватно да реагирам в една такава ситуация. Uh, не дай Боже, okay. нали, бидейки жертва или пък свидетел на нещо такова, не съм сигурен, че аз зная какво да правя. Mm -hmm. uh, при все, че съм минавал нали, курсове през, там през червения кръст, какво ли, още не. Остават се още много неясноти и вероятно има и доста митове, които витаят uh, около. и един от най-остойчивите може би е не пипай този човек. Остави го така, както си седи в, в колата, или извади го възможно най-бързо. В смисъл, трябва ли да пипаме хора при катастрофа? Това е един от основните въпроси, които се, така аз като видяхте, та, нали, тая тема, че си е избрал много, се зарадвах, тъй като смятам, че много хора нямат идея какво да правят. Да, и. Всъщност, в тази ситуация не всеки трябва да вини себе си, че няма представа какво да свърши, защото ние сме свикнали и за всичко да имаме специалисти. В този случай, mm -hmm. нали, хората от спасителните екипи, от пожарните, от полицията, би трябвало да знаят какво правят. В крайна сметка, те са били тренирани за тази цел и трябва да могат да се справят в такава ситуация. Но дали наистина това е така? Сега това е много интересно изследване, което ще коментираме. Както каза ти, и предполагам всички са го чували това нещо, че при катастрофа жертвата трябва да не се мърда, докато дойдат специалните екипи, които да иммобилизират напълно човека, особено когато има някакъв риск от гръбначна травма, за да се предотвратят фатални последствия при наличие на такава травма. Тя идеята е, че ако го изваря от колата, мога да дощупят нещо и то да го дощупя фатално. Абсолютно. Да. В смисъл, той си е бил той е бил много зле, но ти в опита си да го спасиш, всъщност правиш нещата още по-зле. Такава е процедурата, всъщност от началото на 80-те години на миналия век насам. Това се следва от пожарникари, от полицаи, от гражданска защита и изобщо всички такива а, институции. Тренират извършват своите обучения и учения, практически учения и симулации. Изцяло из следвайки тази философия. Дори милиметър по мръдване може да вкара човек в инвалидна количка. Това е философията, mm -hmm. която се следва в момента. И сега това нещо се нарича. То си има термин, абсолютно минимизиране на движението. Такъв е термина, той фигурира в а, различни а, материали, такива писмени и така нататък. Като съответно целта е, че а, идеята е, че има, съществува сериозен риск при гръбначна травма, да се получи вторична травма при придвижването на съответния човек. Затова се практикува така нареченото асистирано изваждане. Аз какво представлява аситираното изваждане? Буквално специалните екипи разкостват остатъците от автомобилите. Около жертвата, преди да ги извадят. Mm -hmm. Идеята е да си осигурят достатъчно място и пространство, за да могат да извършат необходимата им мобилизация, за да не се случва почти никакво движение mm -hmm. на този човек, за да не се рискува а, нали, той, ако има гръбначна травма, ти да го прецакаш и да го вкараш като инвалид до края на живота. е стига автомобила да не гори. Да, разбира се. И сега, а, много интересно че у нас, ето малко статистика, за миналата година, 2022 година, са се случили серия от катастрофи, при които има общо 8422 ранени и 531 убити при катастрофи. Това е от родната статистика. А Конкретното изследване, за което ще ви разкажа, е извършено в Великобритания, като тамошните екипи а, работят със съвсем различна статистика. При тях има 128 000 ранени и забележи само 1560 убити. Хм. Доста повече ранени, но много по-малко убити. Нека не забравяме, че става дума за държава с поне 10 пъти по-голямо население. Да, близо 60 милиона вече. Точно така. Та, а, от тях над 7000 човека са имали нужда от помощ, за да бъдат изкарани от автомобила си след следствие на катастрофата. И екипите там използват резачки, хидравлични челюсти, други инструменти, има някои супер хайк. Неща, които се използват за още по-бързо изваждане, <към> които разбира се, нашите, нашите спасители не разполагат с много от тези неща. Разбира се, те си имат хидравлични челюсти и резачки. Идеята е да се разтворят останките и да се извадят пострадалите много, много, много внимателно. Сега оказва се, че в подкрепа на това няма никакви реални научни данни. Това е очаквах да ми кажеш. Това е нещо, което се е следвало буквално. На изуст, като са се използвали а, ръководства, изградени от хора, които по-скоро са основавали тези свои съвети на логиката, mm -hmm. отколкото на нереално натрупаната научна информация. Знаех си да. В смисъл, това е нещо, което дори да не ми кажеш. Дори да не го зная като правило, това ще ми е инстинктът, нали, да не те пипам, нали, ако си се потрошил. Точно така. И да. то, то големия проблем тук е проблема с отговорността. О, да. Защото. защото ще ме съдиш после Точно така. Ако имаш шанс, ти в опита си да спасиш на някого, да му причиниш повече щети, отколкото да не го пипаш, да. Нали, това доста обезоръжава спасителите и, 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 и много от тях не биха поели този риск. Да. Имаше някакъв случай в щатите, някой беше съдил спасителя си, който му извадил езика, нали, глътнал си езика, човека, и той докато му е вадил езика, му е щупил предния зъб и после го съди, че му е щупил зъба. Еми, да го беше оставал. Да го беше <съкъп> Съкъп, бе. Да, да. Така. Но а, ето, всъщност, учените са се опитали да направят точно това. Те са се опитали да съберат максимално количество статистика и да обработат всички резултати, които имат всички добри данни, за да видят, наистина ли е така и това, което. Те твърдят че през последните години се трупат все повече данни, че да оставиш хората заклещени след останките на автомобили след катастрофа, може да е много по-вредно за тях, отколкото сме си мислили до сега. Всъщност, а, взимайки огромна база данни от информация и извършвайки корекция на тази информация за възраст. По, а, придружаващи хронични заболявания на хората, които са участвали в тия катастрофи, се оказва, че да си приклещен в колата представлява отделен от тези фактори самостоятелен смъртоносен риск. Нещо в обездвижването на хората и продължителното им стояне в това състояние води до повишаване на смъртността им значително. Хм. Което е много, много интересно. Е, Сега... да, ти, ако си си ударил главата реално и имаш вътрешен, мозъчен кръвоизлив, това какво общо има с обездвижването или с нещо, друго, ти трябва незабавно да отиеш в болница. Примерно, да не да знам? Ето да, и учените точно това са установили, те, не... те са разгледали данните и не са открили положителна зависимост в оцеляването на пациентите при асистираното изваждане, което се практикува в наши дни. Mm -hmm. Това внимателно, прерязване, около жертвата, разкостването на автомобилите и така нататък, при което се губи страшно много време. Два пъти по-вероятно е било хората, които са приклещени в автомобилите да умрат докато чакат, спрямо ако ги извадят веднага. Смяхте. А обездвижването, реално според учените, има смисъл при под 0,3% от пострадалите. Оказва се, че частотата на гръбначните травми всъщност е много ниска. Много по-ниска, отколкото си представяме. В 99,3% хората вътре участващи в тия катастрофи имат друг много по-сериозен проблем, който изисква незабавна намеса. В едва 0,7% хората в действителност имат гръбначна травма, но от тези 0,7% поне половината случаи на тези пострадали имат много по-сериозни травми, които изискват незабавна намеса. Дори при хората с гръбначна травма има смисъл ние да ги извлачим незабавно. От автомобилите. Сега, въпреки че в някои случаи крайниците на постралите били заклещени и те не можели да се движат заради сериозни травми, в повечето случаи те могат да излязат сами с минимално съдействие. Mm -hmm. И въпреки това те са съветвани от хората навън, включително и от специалистите по спасяване, да седят, да останат и да изчакат да бъдат извадени по този внимателен начин, а или пък те пък се притесняват заради силна болка или притеснение, че не могат да излязат. Или се притесняват, че съответно ако тръгнат да се местят, нещо ще им стане. А между време, но той може да има тук скъсана артерия, която да си кърви и те му кажа, и той да не знае, никой да не такова и той да си кърви. Леко да му причернява, леко да му, се да му погледа... лошо и да си Човек, защото чака. Асистираното <към> изваждане всъщност в наши дни, дори при най-добре обучените екипи, често отнема в средно около 30 минути. Много често отнема повече. Да. А, сега, без свободен достъп до пациента, нека не забравяме, че медицинските екипи имат много малко средства. От една страна да оценят реалното състояние на човека, да разберат какво му има и какъв е, М -м. Какъв е най-сериозният проблем, и, или пък да му помогнат изобщо не могат, смисъл, те не те могат те са да, могат да там. Те въобще, не могат въобще, да, да бъркнат, не могат да стигнат да, до него. Да. И ако пациента всъщност има по-сериозна травма, като например на главата, гърдите, е коремната, коремна травма с кръвоизлив, която пък съвсем не си личи, ако просто го гледаш и го пипаш така от разстояние човека, а, това може да се окаже фатално. Всъщност ние в загрижеността си към човека, можем да му правим всъщност доста лоша услуга. Вероятно стотици хора, според учените, стотици хора само в Англия са умрели заради забавянето на изваждането им, което ако се екстраполира на света, може да доведе да се окаже, че десетки или дори стотици хиляди хора са можели да бъдат живи днес. Да. Ако това се е знаел. И Всъщност те са провели редица полеви експерименти, поставили са сензори за движение на здрави хора, които са били поставени в такава ситуация, симулирана ситуация на заклещване, и са измерили движенията в гръбнака и върта им, докато ги изваждали при различни такива симулирани сценарии на катастрофи, по най-различни методи. И се оказва, че движението на гръбнака при асистираното изваждане са много повече, много повече, отколкото ако хората сами се излязат. И ако може нещо да запомните от този подкаст, и което вероятно може да спаси живота или на вас, или на близките, или на който и да е непознат, който видите да изпадна в такава ситуация, насърчете го да се опита да излезе сам. Mm -hmm. Оказва се, че излизането сам е с най-малко травматология. Hey, и, то, и то това звучи нормално. Когато те теглят, те те теглят по много неестествен начин спрямо а, нормалната мобилност на твоето тяло. И в опита си те всъщност да бъдат максимално внимателни, и се оказва, че те не просто че те подлагат на повече риск, ами и те те мърдат повече. Това за което е направено асистираното излаждане, то не работи за него. Добре, хубаво. В смисъл това, това изследване видимо е на английски groundbreaking. Абсолютно. Тотално сме на парадигмата. Uh, то е репликирано ли е, отразява ли се по някакъв начин до е новите обзор, регламенти? То е обзор на множество различни изследвания, то не е единственото. Аха, аха. И, и, и всъщност техниките пък за бързо изваждане, които в момента се разработват като аналог, като а, новия подход по който mm -hmm. трябва да се а, подхожда в такава ситуация, показват сходни нива на движение с бавните внимателни методи, т.е. при хора, които не могат да излязат сами, обаче нали, нямаме много опция да ги вадим бавно и внимателно, то по-обре да ги извадим бързо. Да. Yeah. Защото абсолютно същото движение ще направим, абсолютно същото движение ще направи гръбначния стъп. Mm. Спрямо ако това, ако се опитваме да ги, да ги изваждаме внимателно. И дори за хората с гръбначни травми се оказва, че а, когато е възможно самоизваждането е много по-добре, дори да усещате, че имате някакъв много сериозен проблем, опитайте се да излезете навън. Специалните екипи ще могат да направят много повече за вас, отколкото вътре. Сега а, съответно учените. Техният извод от цялата ситуация е, че трябва много повече усилия да бъдат насочени към намаляване на времето за насилствено обездвижване при пътен инцидент. И според тях това значително ще намали смъртните случаи и инвалидизациите при катастрофи. А, разбира се, те възнамеряват да проведат и допълнителни полеви експерименти, като с тях всъщност ще целят и да тестват нови методи за бързо изваждане на жертвите или за извачване от автомобилни останки на хора вътре, само и само, за да видят пък кои са истински най-добрите подходи, най-ефективни, mm -hmm, mm -hmm. за да могат те постепенно да почват да заместват. Общата практика, която се прилага в много държави, включително и при нас. А, те са стартирали процедура да се променят инструкциите за спасяване на хора след катастрофи, като те са въвели система, която в Великобритания се нарича less is more. Тоест, понякога да е по-малко е да. по-добре. Да. В Великобритания новите методи вече са въведени официално през септември 2022, съвсем наскоро. Е, това питах, да, всъщност е преведено вече в... Логичния, логичния въпрос е кога това нещо ще стигне. 2038. Не от у нас, но навсякъде. А, да. Защото представи си, наистина, вероятно има огромна инерция спасителните екипи в цял свят, много по-лесно е да се копират вече готови регулации на, на, място, където тези службите първа се залагат. Не само това, ти трябва да се бориш с е, многогодишния опит на спасителите и нали, това какво им казва тяхната интуиция и всичко, което са знаели до сега. Сега да отиеш пред тях и да им кажеш не, трябва да правиш точно обратното. Да, е, да. Трудно. Дори самите, самите, учени са провели допълнително проучване в, сред екипите в Великобритания в момента и те показват, че много малък процент от спасителите Служби в момента използват бързото самоизваждане като метод за изкарване на хора в такива ситуации. И това трябва да те първо да залегне в най-новите директиви, което, както и ти самия каза, вероятно ще отнеме още много време и усилия, за да бъдат заменени стандарти, наложени в продължение на десетилетия, за съжаление, за цената на, на цената на много животи. Но е, е, е странно това. Сега знам, че науката не се ползва с особено доверие е, от е, обществото, от институциите, но за такива неща трябва да има фаст трак. Нали, да, и аз така мисля. Нали, в момента, в който стане ясно, че ние правиме глупости в някаква сфера, и това е. Нали, тотално там обективно доказано вече и, и не подлежи на съмнение ми. Бога ми, веднага масово европейска директива от утре. Защото а ни, това са животи. Моя съвет, ако някой, който ни слуша, работи в подобна служба или има познати, които работят, моята идея не е директно да кажете, абе, слушах един подкаст, въвеждайте го. Не, напротив. А, нека, нека проучат това изследване. Нека, нека се свържат с, с хората, с учените. Нека разберат какви са промените в регламентите там и да се опитат своевременно да въведат това и у нас. Да. В смисъл смятам, че ние като хора заслужаваме най-добрата грижа, която е базирана mm. на доказателства, добити с а, последователният метод на науката. Точно. Всички Точно. го заслужаваме, но все пак някой инициативата трябва да дойде от някъде. Mm. Абсолютно. Аз бих се чувствал много по-спокоен, знайки, че в сред тези служби има хора, които се борят за това най-ефективните методи да бъдат. О, аз съм убеден, това, че аз. те всички. Това целят. Да помогнат и да, да са, са максимално да, ефективни. Да. Въпрос е, нали доколко? На, Най-голямата най най ирония е, че съпротивата срещу въвеждане на нови мерки ще бъде точно е, от хора, които искат да помогнат. Точно Разбираш така, ли да, те да, да. с ясното съзнание, да кажем, че няма достатъчно доказателства. Затова нали, моя апел е, който му се струва и го, би го припознал това като някаква mm. кауза, ами нека събере всички данни, нека се свърже с хората и да се направят някакви съвместни семинари, хора да разговарят, да разберат как са добити тези данни и, и наистина нововведенията да почнат да, да, да влизат да. максимално скоро, защото случая става дума за човешки животи, а не да. за някаква просто бюрокрация. Така е, да, да. Да, и то да очакваш такъв грас, грас рудс, нали, да възникне изведнъж спонтанно между екипите за, нали, в спасителните екипи, да, това е единия начин, но по-бързия някой се услуша от Министерството на здравеопазването и да ги знае тия неща. Ти си някой да, ни да слуша там. От Министерството на здравеопазването? Не, ми, Примерно. като едното нищо. А, благодаря ви за добрата работа, между другото. <сък> <сък> и на сте бе, Не, се шегувам. Аз съм сигурен, че хората са водени от добри намерения иска и искат да направят да най-доброто. Добре, хубаво. А, ми нататък, Никола, а, да се върнем отново в технологичните решения. Сега ние с теб. аз почти във всеки подкаст откривам, че а, всъщност добрите решения се коренят в а, нещо сравнително просто, какъв, каквато е смяната на една подобна процедура, спасява милиони животи, променя... Нали, милиони животи, а, нещо, нали, привидно, тривиално, дребно, архаично или добре забравено. Нали, често mm -hmm. пъти нещата работят по този начин, често пъти обаче не работят така и разчитаме на а, наистина на иновация, на, на технология, на смяна на парадигмата на нещо ново и различно. А, и в случая си говорим за нещо точно такова. Mm -hmm. Каква е следващата новина, Никола? Ами, вече си говорихме в първата новина, нали, а, когато <към> някаква травма, гръбначно мозъчна травма е прясна, по какъв начин ние да да възстановим трасетата на предаване на информация, за да не настъпи, да не настъпи парализ. Но при някои случаи това вече е късно. Нещо се е случило отдавна и дет се вика за, на този етап. Това е положението. На този етап в медицината и науката няма управия. Mm. И обаче ние трябва да намерим начин тези хора все пак да Продължат да бъдат част от социума, да бъдат част от обществото и да се включат по начина, по който заслужава всяко човешко същество. И всъщност учени от университета в Сан Франциско и университета в Бъркли наскоро излязаха с страхотна. С страхотна научна публикация, която показва, че те са разработили мозъчно-компютърен интерфейс, който е позволил на жена с парализа, която е възникнала вследствие на инсулт, който тя е получила в мозъчния си ствол, този мозъчно-компютърен интерфейс е позволил на тази жена да говори с помощта на дигитален аватар. Да извършва нормална комуникация с близките си използвайки дигитален аватар. Това, в смисъл, е случай... с метавър, са... това е много интересно. Сега ще ти разкажа. Значи, същия екип преди няколко години демонстрира преобразуването на мозъчните сигнали в текст при мъж с подобно състояние. Ние даже мисля, че си говорихме за този случай тогава. Mm -hmm. а, но сега това, което те са постигнали е много по-амбициозно, защото те искат да включат пълната гама от изразни средства. Не просто на един екран да излиза текст, който а, а, хората. Адресатите на това общуване просто трябва да се опитат да възприемат по някакъв начин, ами да се включи всичко: интонация, начин на изказ, паузи, всичко. Да се възстанови цялото общуване, включително дори и лицевите. Това да е същия човек. Реал. Дори и лицевите изражения. У, това е доста. Различно. Доста по-амбициозно да, трябва да. да се съгласиш. Като за целта те са имплантирани на жената микрочип с 253 отделни микроелектрода, които се включват на определени различни части по повърхността на мозъка в мозъчната кора. чип с вакцината ли са и го вкарали? Не знам дали ще влезе. Дали ще влезе? Ще влезе ли кой? Като. Всъщност основната част от тези електроди се свързват там, където са центровете на речета. И това, което те са направили е, че са регистрирали сигналите, които, ако не беше травмата в, гръбна, в, в, в мозъка и която води до парализа на остатъка от тялото й, би стигнала до езика, ларинкса, челюстта и лицето на жената. Жената е толкова парализирана, отново да преговорим, тя не може да движи нищо от тялото си. Нищо. Може би само може да ми гасочи, и дори не съм сигурен, това просто спекулирам. Да. Тя е не неспособна да общува. Т тези сигнали, ако всичко беше наред, биха стигнали, както казахме, до езика, който участва в формирането на думи, ларинкса, където е нашия а, гласов апарат, челюстта, пък с която оформяме, челюстта и езика, и, а, с които оформяме специфичния начин по който звучат думите, и лицето, с което изразяваме различни невербални а, признаци. Сега. Чипа има външен порт, буквално като матрицата отзад, през който излиза кабел, който се свързва с новомощен компютър, който обработва цялата информация, която се добива от него. В продължение на седмици учените работили с жената за да я обучат, използвайки машинен алгоритъм за машинно обучение, чиято цел е да успее да разпознае уникалните сигнали при възпроизвеждането на определени думи. Налагало се на жената да повтаря в процеса на това обучение дадени думи многократно на ум, както думи, така и отделни фрази от някакъв специфичен речник, който ученица определи, речник, който съдържа според тях 1024-те 1024 най-важни думи. Най-често използвани думи. Обаче учените всъщност са изразходили огромно количество време, за да установят, че така няма да стане. Не се е получавало. И затова те са подходили по друг начин. Вместо да използват цели думи, в крайна сметка те използвали така наречените фонеми. Фонемите а -а. са. А, най-общо можем да го кажем, това са части от говоримата реч, които се използват в структурите на думите. Най-малките части от говоримата а, това реч. Това са па, фа, фо, фи. Точно така. Е такъв тип. Определени, а, нали, начина по който звучат, нали, определени фрагменти, от които са изградени всички думи. Mm а, като съответно се оказва, че английският език се състои от 39 фонеми. Те покриват целият английски език. За веднага, нали, вероятно, много от слушателите ни си казват, ми колко съдържа българския. Българския съдържа цели 45. Той е по-сложен. Да. Затова пък японския, който на пръв поглед и на пръв слух звучи доста ужасно сложен, съдържа само 20 фонеми. Хм. А това... Less is more, да бе, <laughs> всъщност компютърът се е научил да свързва определен тип мозъчна активност с даден фонем, което е, довело до много жестоко повишаване на производителността на този алгоритъм, при което той може да възпроизвежда думи три пъти по-бързо, отколкото ако трябваше цели думи да се разглеждат. След това, Оказва се, нали, че при това обучение жената вече може да говори или поне да произвежда език, който се визуализира под формата на изписани думи някъде, толкова бързо, колкото гор-долу един нормален човек. Което е много интересно. И започват следващите предизвикателства. Ами как да възпроизведем? Гласа на жената, за да може тя да го каже истински. Нали, тук ще кажеш, ми ще използва някои от а, стандартните изкуствени интелект ботове, които просто да прочетат това, което mm -hmm. алгоритъмът е извадил като текст. Обаче а, учените решили да го вдигнат това на по-високо ниво. А, те са използвали друг машин алгоритъм а, алгоритъм по машинно обучение, който превръща писмената реч в глас и са използвали записи от нейния глас от. А, а, Видеоклипа от сватбата й, хм. за да може съответно. Дипфейк. А... Да, точно така, за да <сък> не е дипфейк, но, да но на е. същия принцип, за да може всъщност полученият език, наистина да прилича и на нейния глас. И накрая това, което оставало са визуалните из... изражения на лицето по време на говорене и така нататък. За целта учените е трябвало да направят аватар. Използвайки нейни снимки и софтуер, който имитира движението на лицевите мускули, те са успели да го адаптират да получава сигнали от мозъка на жената, докато говори на ум. Докато на ум възпроизвежда някакви думи, се оказва, че машинният алгоритъм може да записва тези сигнали да ги преобразува в реални изражения: отваряне на уста, движение на устни, движение на език, както и движението на вежди, скули и очи и съответно мускулите Сти, около очите, бе. които изразяват различни видове емоции, като например щастие, мъка, изненада и така нататък. Всичко това се случва изключително синхронизирано, благодарение на много мощният компютър и много продуктивният а, алгоритъм, който те са използвали. И при това жената може да поддържа естествен разговор в един такъв една дигитална хм. среда заедно с а, своите близки. Тък, като това е първия пример, в който се комбинира глас и лицеви изражения, използвайки само сигналите на мозъка, като системата е способна да декодира текст с скорост 18, 80 думи в минута. Доста близко. И доста прилично, не, доста е. прилично, да. не знам дали ние можем да говорим много по-близо, но като за човек, който е преди това изобщо нищо не е можел да прави, нека добавим, нали, че има и допълнителното съдържание от факта, че Uh, все пак гласа uh, да, е нейния да, да. израженията са горе-долу такива каквито тя би се опитала да направи на лицето си и така нататък следващата стъпка според учените е да направят устройството безжично тъй като в момента е много сериозен проблем факта, че тя е непрекъснато привързана и трябва да е непосредствено близко до mm -hmm. uh, машината, която обработва цялата информация като ученици се надяват устройството да бъде одобрено от FDA и в следващите години да помага на други инвалидизирани хора а, като обаче интересното е, че това устройство може да се използва и при здрави хора в бъдеще. Всичко, което се прави с цел медицина, която да се компенсира някаква липсваща или влушена функция, в крайна сметка може да се използва и за подобряване на естествения начин, по който функционира тази да. функция. Например, по този начин може да се научим да управляваме своите компютри и други устройства със мисъл. И не само компютри, нали, можем машини, например. Да. Ако се научим, не са, едва ли Надявам се да не е необходимо във всеки от случаите да ни имплантират чипове в мозъка, за да го правим това нещо, но съм сигурен, че немалко хора биха се съгласили и на това. О, веднага да, да, веднага. Не говоря за себе си, но познавам хора, които бих се съобщавали. Прати си един тежък индустриален робот, или да. примерно един гигантски кран на някаква корабостроителница или там, където се пренашат контейнерите се разтоварват и да можеш буквално с, в една дигитална симулация ти да го управляваш това нещо. Е, не, то това веднага ще си направят механични кайджута и ще ги пратят по фронтовете на света да се бият огромни роботи и да. Такова. това е... За съжаление, нещо, което е замислено с толкова благородна иначе цел, Сигурен съм, че може даднага. да го извратим веднага. Да, веднага. Просто. Добре. Нихула, аз в предния епизод призовах нашите слушатели да пускат техните коментари и въпроси след нашия подкаст. Въпроси, които да зададем на теб. А, сега, а, след първия ни призив, аз не открих много въпроси. Открих доста симпатични коментари. Някои а, казват, че нали, макар и аз да не съм Робин Инс, което е очевидно по. Качеството и количеството на хумора, което, което обикновено използвам в, в подкаста. Все пак подкаста им е забавен. Mm -hmm. а, благодарности за, за този комплимент. Аз не зная как да го приема, но ще го направя. Да, представяш си да има хора, които все още да не са разбрали, че подкаста ни всъщност не е комедиен. Да, човече. Под, под, да, представяш си да. Цега, а... Да, бе, наистина ли? Аз толкова години го слушам. Не знам. <сък> а, да, съм сигурен. Смисъл, хумора, хумора, при все, че не е силната ни страна. Не, признавам а, си, и на мен е много, много далече. Абе, абе всъщност, какво? Ние като се съберем, ние доста забавно, Никола. Е Мисля, е, то... че имаме, някакви неща. Със сигурност не сме на нивото на Робин Инс, който може да видите на 11 ноември на Рацио Форум в София Тек да, Парк. си билети, защото май вече привършват, нали? а, абсолютно. Със а в момента, в който ни слушате, вероятно е последния ви шанс да, да си вземете. Да, да, буквално последния ви шанс на Робин Нинс ще е там. Ще си говорим и за звезди, и за още много други неща. Вижте програмата на Рацио Беген на Клона Черта Форум. Но да се върнем на Форум ли беше? Fall. Фол, извинявам се, да. Да. А, да, като си говорим за различни въпроси, Никола, аз като видях последната тема от днешния подкаст и се зачудих, аз ли съм пропуснал някъде нещо и някой те е питал това, или просто ти реши да си го спомен, да си Не Това е интересен въпрос, който ученица си задали. Защото вие сигурно хората си мислят, че учените идват някакви хора им дават някакви идеи. А бе, тук е това намери. Да. Което много често е понякога е така, но най-вече въпросите, които учените нищат за първ път се раждат в техните глави или в процеса на диалог между учени. Например, като сте седнали да си пиете бирата с някакъв приятел и много често може да стигнете до някаква тема, в която и двамата да не сте сигурни. Така е тя бе къде беше, коя беше точно столицата на Тринидад и Тобаго, примерно. <същане> и, нали, Представя, ще ти бях отговорил, колко ще да е впечатляващо. Не, <същане> трябваше да кажеш нещо друго. не, <същане> еми, аз отново се чуех какъв пример да дам. Но, а, нещо, което не сте сигурни, но, но, представете си пък нещо, което стигнете до, такъв, до такава дилема, в която Осъзнаете, че всъщност ни едва ли има човек на планетата, който да знае този отговор, или пък сигурно са доста малко. И много би ви се искало да разберете отговор на този въпрос. Понякога и учените стигат до такива интересни проникновения. И всъщност в случая ще ви разкажа за едно изследване, което е вдъхновено от такова търсене на най-интересния въпрос. И това е колко тежи имунната ни система, Петко. Ти имаше някакво предположение. Нямам никого. Нямам. Ами, е, оказва се, нали? Е, имунната ни система е една от най-сложните системи, която ни е известна изобщо. Значи, ако на първо място сложим структурата на Вселената. На второ място сложим структурата на мозъка. То на трето място със сигурност е Стига, бе, верно. изключителната сложност и взаимовръзки и сигнални отношения между отделните компоненти на мозъка. ти, защото си монолог, в момента искаш да си е, да, е, е, да си скараш родител. Да, наука, е, е, е Аз ще, о, изкарам, много ще сложа първи. нали. А, но, всъщност а, е. Изключително сложна система. Тя се състои от множество различни клетки с различни функции. Последно мисля, че бяха над 80 различни вида идентифицирани клетки, които участват пряко или косвено в различни имунни реакции и, и активацията на различни други компоненти на имунната система. А, има, разбира се, и специфични органи, които обслужват. Имунната ни система, като лимфните ни възли, а, някои по-специфични органи, като например а, костния мозък, тимуса и, да кажем, слеската, по-известна като далак. Да. Те са доста така и изпълняват и други роли. Обикновено органите са мултифункционални природата, инвестира ресурси само когато имаш мултитаскър. Но да, да се смесено върнем... Смесено предназначение. Да, да, има смесено предназначение, точно така. Но колко точно тежи имунната ни система, ако тя е съставена от такива различни видове клетки, множество, и всъщност а, а, Рон Мило, който е... А, който а, работи в а, Вайцман института в Израел и неговите колеги са си задали същия въпрос, съответно са започнали да търсят литературата и с трепет са осъзнали, че никой до момента не е отговорил на този въпрос, защото обикновено понякога ти се чудиш, нали, нещо ти е хрумнало, смяташ, че то е супер гениално, никой не се е сетил, проверяваш и намираш 150 резултата, как М -м. много хора, някои още през 40-те години на миналия век, примерно, са се сетили и са го направили. А, сега, обаче, учените са установили, че не, никой не го е правил. И затова те са заровили още повече в литературата, за да съберат нужните им данни, да отговорят по някакъв начин на този странен въпрос. Те са използвали данни от предишни изследвания и са успели да изчистят приблизително колко брой имунни клетки има в различните тъкани и органи в тялото. За целта, освен личната литература, те не са се доверили изцяло, като те са и взели проби от всяка тъкан от няколко здрави мъже и жени на една и съща възраст и деца на 10 години. Тоест са се опитали да. горе да покрият някаква форма <към> на демография. И идеята да вземат а, такива клетки според тебе каква е? Смисъл, присува, че толкова изследвания имаш преди това на това а, колко клетки имат различните... Що вземат нови в проби ли? А защо вземат нови проби? Нищо, защото вероятно се променят във времето. Проби. За да ги колечко. претеглят петко. А, -а. за да видят колко тежи е. Ама клетка. разбира се, да, да Те да. са отделили отделните типове клетки и с, с, някакви специфични микрометоди, с използване на специални методи на микроскопия, те са успели да изчитат колко тежат средно някаква популация от клетки. Хм за да след това са разделили на броя клетки и са разбрали Също, колко... Сигурно този високотехнологичен метод е бил нали, вкарват ги всъщност в един буркан и нали, без буркана колко тежа, с буркана колко тежа, вадиш разликата и това е. Да, и, са използвали тия теглилките деца с закачалката Точно така, да, и да. И Цак... горло стабилизирали се. Да, добре. Сигурен съм, че приблизителният е резултат ще да е близък. Нали, там... Прецизно, 7 нанограм. Да. <съща> ли, <съща> ли, <съща> Има ли така <laughs> нивото, нивото, на точност, да. А, но а, всъщност учените са установили, че имунната система, ето, какъв е отговора на въпроса, имунната система на 73 кг. Аз точно толкова тежам. Толкова ли тежиш? Теж, да. Колко клетки имаш ти? Оказва се, че на, ако на възраст между 20 и 30 М, години, не е според мен твоята метаболитна е даже е по-малка. Uh, Благодаря, Нико. Според мен yeah. си пръщиш от здраве ти. <рък> така че приемаме, че си на толкова и ти в организма си в момента имаш 1,8 трилиона клетки, които общо тежат около 1,2 кг. <рък> ако можеш да вземеш имунната си система в една от ръцете си, тя би тежала колкото една малка гиричка. 1,2 кг. Което е много интересно. Значи, Пред... ако искам да отслабна, просто трябва да. <рък> Ще кажа фана спин. Ох, Боже, Господи. Малко не, не това... Извинявам се. Това не беше. Като си говорим за чувство, за хумор. Ето ви, приятели. Това е, това е. Да, да продължаваме Тотална нататък. Тотална проява на да е липса на вкус. Така. Продължаваме нататък. Една средностатистически 60 кг жена. Не знам защо 60 кг. Според мен средностатистическата жена би трябвало да е малко по-лека. На тази възраст, между 20 и 30. Но сега не се знае. А, та от тяхната изладка, толкова е тежала и съответно при жената има по-малко имунни клетки, около 1,5 трилиона и при нея кръгво около 1 кг тежи имунната система. При 10 годишните деца съответно клетките са 1, ,1 трилион и при тях имунната система тежи 0,6 кг. Сега, а, какво съдържат тези килограми, за които си говорим, по-голямата част от тях се състоят от а, лимфоцити и неутрофили, като всяка от тези групи имунни клетки, които са едни от най-разпространените имунни клетки, но със сигурност не са единствените, както споменахме, над 80 различни вида имунни клетки може би има, а, та а, лимфоцитите и неутрофилите, всеки от тях горе-долу отговарят за около 40% от количеството клетки и за около 15% от масата. Общо заедно двете, съответно 80% от количеството клетки, 30% от масата. Това е горе-долу с приближение. Много малка част от тях обаче са в циркулация, са в кръвта и са непрекъснато готови да нападнат някакви патогени. Mm -hmm. Повечето от тях се съхраняват в костния мозък, лимфните възли и в далака. А сега, обаче, къде е остатъка от масата? Споменахме, до тук 30% от масата са ни тези два вида най-често срещани клетки. Остатъка от масата. По-голямата част от остатъка от маста се дължи на един, друг, на един друг вид клетки, които сме ги споменавали многократно и ти ги знаеш чудесно. Това са макрофагите, mm. които са най-масивните имунни клетки, едни от най-масивните. Мисля, че мастоцитите, пък които са отговорни за част от алергичните реакции, понякога може да са малко по-големи от макрофаг, зависи дали макрофагът е активиран. Когато е, не е активиран, макрофага не е чак толкова голяма клетка. Когато е активиран, той се разгръща и става нещо гигантско. Представи си да имаш гаваен танк. О, oh, найс! Nice. Той сгънат, всичките му уръдия са насочени навътре. Не се виждат, изглежда като един пакет, така плътен, в момента в който макрофагът бъде активиран от сигнали за тревога, възпалителни, провъзпалителни сигнали или такова, той буквално и nice. увеличава до десетократно, а понякога и повече размера си. Понякога, интересен факт е, когато макрофагите, тъй като те, основният начин по който се борят с а, а, с с а нападатели, чуждоземни нападатели, нали, извън, извън тялото, а, нашественици нека ги наречем. Основният начин по който се борят с нашественици е като ги поглъщат и погръщат в огромни количества. Аз съм виждал видео да е как <пробува> Точно така. <пробува> Понякога макрофагите обаче не могат да погълнат огромното количество нашественици или пък когато имаме чуждо тяло, когато имаме влязло ни е трънче от шипка или от розата, която е, ни е подарил най близкия човек а, и се е щупило шипчето вътре в кожата ни е останало, а, това шипче трябва отново имунната система да го отстрани. Тя веднага го разпознава и го напада. Понякога не могат да го погълнат. Не, не се събира, нещо е mm, твърде mm -hmm. голямо. Представи си, ти да искаш да погълнеш един а, танкер. Нали, не можеш. И тогава какво се случва? Ами макрофагите се хващат за ръце и се съединяват, образувайки едни гигантски клетки, които се наричат синцитии, които са многоядрени клетки, които са многократно по-големи, до 100 пъти по-големи от нормален макрофаг, за да могат да погълнат и да обхванат yeah, това, да е това. нещо. що се решил да се Знаеш как се нарича това нещо? Гранолома гранолома. Чувал си този Да, чувал съм го това. Това да... се нарича гранолома тип чуждо тяло. И понякога, когато получаваме в... Зъбите си такива граноломи, които в последствие се налагат дълго време за края да ни ги лекува. Това, което се е случило, че много а, бактерии са навлезли, и много а, чужди частици са навлезли по някаква форма навътре в а, близост до корена на зъба и макрофагите и имунните клетки там не са може да се справят. Те са съединили и са образували такива гигантски клетки, yeah, yeah, yeah. които обаче стават още по-агресивни. Те започват да отделят продукти с които разграждат и околната тъкан и започват. Да вредят. И особено в ситуация, в която те не могат физически да отстранят тези чужди тела, а те в крайна сметка започват да нанасят повече щети, отколкото да помогнат. Да. И проблема се задълбочава. Връщаме се отново на темата. Та да тези макрофаги всъщност съставляват. 50% от нашата имунна система. Половината от имунната ни система е съставена от тези гигантски, а, такива, себолдайни клетки, които за нас са приятели, докато за нашествениците всъщност представляват истински чудовища, които се нахвърлят и ги изяждат. Сега, а, остават, нали? но макрофагите представляват само 10% от броя клетки, така че можеш да си представиш колко по-големи са да. от а, другите а, клетки. И остават едни 10%, които са на всички останали видове а, имунни клетки, които има в организма ни. Сега, освен упражнения по аритметика, учените смятат, че данните от това тяхно изследване, толкова по-скоро е теоретично, а, данните ще могат да помогнат да се разбере и оцени по-добре ролята на нашата имунна армия, която ни пази от инфекции и рак и ни помага в редица други процеси, като например процесите на регенерация и в нормалното Супер. функциониране на тъканите. Много интересна новина, Никола, и актуална. Да, интересен интересен поглед, подход, интересен да. поглед на нещата, въпрос на който никога не съм се задавал. Надявам се и още повече такива въпроси да влязат <съпи> и а, от вас, скъпи слушатели, зрители, кой, който както консумира това наше страхотно съдържание, призовавам ви отново да коментирате, да казвате това, което ви е на сърцето и на ума и да се възползвате от това, че такъв титан на мисълта <съпи> и науката, като Никола Кереков, <съпи> ви е на разположение. А, ако зададете вашите въпроси, ние можем да ги поразгледаме в следващия епизод и ако преценим... Mm. Нали, може и да, и да отговорим на някои от тях. Всеки случай с огромно удоволствие, всъщност гледам коментарите, а, които получаваме след а, всеки епизод, искам да благодаря на Далоу Стеф, който само преди три дни е коментирал на предния епизод за да. антинобеловите награди, а, където той да потвърждава: Аз имах съмнение а, за а, това, че и Гнобел е получил Стенли Милграм, който за хората, които са запознати с психологията, по принцип, знаят какъв титан на мисълта а, е този човек, а, и колко важен е той в, в, в социалната Психология с неговите експерименти. А, и да, казва се, че е същия стър Стенли Милграм, като наградата е за него и екипът му, които са продължили работата след смъртта му. Благодарности за това уточнение и за допълнителното уточнение, че за Игнобел всъщност получаваше и награда от 10 милиарда долара, зимбабвийски. Да, поредното. Мисля, че са някакви центове. Да, поредното много готино, много готино. готино, към цялата процедура за антидобалу неговите награди. си на Николай Цолов, който нарича нашия подкаст Very Underrated. Е <laughs> много силно подсеняване. Ми, yeah, аз така мисля. Така аз така мисля, Николай. Сме аз така мисля, сме много така мисля. смисъл, милиони хора слушат а, безкрайната маймунска клетка. Защо няколко <laughs> милиона просто да не, да не слушат? Да и нас. Аз като видях Николай Цолов, се зачурих. Имам, имам студент с същото име. Ники, не знам дали си ти, но въпросът е Николай Цолов, моят мой, мой със студент. Много обичаше, като кажа здравейте и той да казва здравеем. Или като кажа, между другото, да вмъква между кое, е такъв тип лавчета, Ники не знам дали си ти, но ми липсваш човече, ако си някой друг, благодаря ти за коментара и за комплимента. ами Да Никола, ти нещо интересно си видял покрай коментарите. Да, се един интересен такъв кратък коментар на Иван Пухлев, който казва съвсем красноречиво, ясно и точно, здравейте, много сте благодаря ви, че ви има. Ами, ние благодарим, че ви има вас, които да ни слушате, защото ако това виняче, нямаше да има смисъл да правим това, което правим. Точно така. да. Uh, <laughs> чакай, че. Uh, да, ще атестира баща ми, който казва комплиментиния а, uh, <laughs> И проче ще го се. Разбира се, до, uh, нали, много сте ни важен наистина и готин начин да подкрепите този подкаст. Е да разкажете. Uh, да кликнете на всички места, където се клика. Да сабскрайбнете ако гледате в YouTube, да сабскрайбнете ако слушате в, uh, в който и да е било там, която и платформа използвате за консумация на подкаста. А, разбира се, да идвате на наши живи събития, да си купувате по някоя книжка от нашия онлайн магазин, и готини тениски, готини дизайни или просто да ни подкрепите в сайта Patreon с устойчиво ежемесечно дарение, което да а, направи живота ни малко по-лесен. Точно така. Ли, така и така. Благодарим много на Жоро, който отново а, в ролята си на Октопод зад пута. Успява по някакъв начин да монтира това ужасяващо творение, наречено нашия подкаст. И на Явор Пачовски, гениалният музикант от група Балканджи. Явро, обичаме те. И ти благодарим за това, което правиш. Днеска подспърчах сравнително малко, така че вярвам, че ще ми простиш. <съкък> Добре, това беше всичко от нас, приятели. Надявам се да се видим и следващия път. Чао!